Здравейте, аз съм Габи, на 17 години от град София. Работя като модел от 3 години вече, професионално. Като по-малка снимах фотосесии, а сега вече ходя и по ревюта и снимам за български списания, като списание Ева, Космополитън и Джой. Миналата година пътувах до Китай. Там снимах главно фотосесии и една от най-важните беше за каталога на Лакосте. Тази година ще пътувам до Тайпе, след една седмица пътувам за там. Предстои ми да бъда 11 клас. След като завърша, смятам да уча актьорско майсторство извън България. Като по-малка исках да стана адвокат. Минах през много и различни фази. Исках да уча английска филология, но най-накрая се спрях на актьорско майсторство, защото мисля, че най-много съвпада с професията ми сега. В момента много слушам най-новата песен на Калвин Харис, която е How Deep Is Your Love. Уникално заребена съм по тази песен, слушам сигурно по 30 пъти на ден. Какво да го слушам? Много слушам новата песен на Пабло и Венци. Много ми харесва. Напоследък изгледах 4 сезона на American Horror Story. Да, изгледах и 4-те сезона за 3 дни. Обичам да излизам с приятели, обичам да се забавлявам. Наскоро бях с една моя приятелка на Black Party и беше супер готино. Аз супер много си избухнахме. Много ме изкефи. Беше един вид като изпращане, защото нали ще заминавам. И беше много готино. Това беше от мен всичко. Надявам се да ви е харесало и не забравяйте да се абонирате за канала. Чао!